Редовният сезон за Ботев Пловдив завърши с равенство в София. Мнението, разбираме, на старши треньора на гостите Душан Керкес. Господин Керкес, все пак, след като отбора спечели в предходния двубой, точката може ли да се приеме като разочарование? Разочаровanje, ne znam, imali smo dosta šansove dnes. Nije bilo je trudno da se igra na този teren. Poviše long balls zaradi terena, ali така je. Mislim da smo imali dosta šansove i sigurno sled toga kad malko sabirate, analizirate, razočarenje da. Ali всички знamo da Loko od zima da po drugi odbor, po качествени футболисти и тука игрaju по добре. Крај на крај, окей, една точка добре и сега чекамо на која позиција ćemo свршимо преди плейоф. Вече е ясно, че ще сте в втората четворка, която ще се бори за евентуален бараж. Това ли беше целта пред Ботев с оглед кризата, в която се намираше отбора? Добро, cilj na zima da predi всичко да се случи е било да пробамо да останемо на друга позиција. Мислим на този момент, како се случи всичко, ако изборимо Европа, ќе буде нешто специјално. Аз знаем разочарење од фанови, разочарење од всички, али позивам сега повише фанови да дојду да дају потпора на този момчета. Имамо 3 мача кшти на колежа и 3 на страни и ако Бог да, можда и тај еден бараж. Аз мислим како го се случи, ко стане, ко отива, да многу е важно да този одбор игра Европа и да има и инкам неки парите од Европа. Мора всички да разбирају да ситуација е трудна. Аз се надвам да неќе да буде потрудна и да ќе всичко да буде на ред, али мерси, благодарија на фанове на поддршка, на Велики петак тука, браво, нисмо им подарили победа. Мислим на този момент момчета су дали всичко. Господин Керкес, в думите ви, по-скоро в тона ви се усеща някак, че няма настроение в Ботев Пловдив в първото полувреме. Може би това се оказа и в играта на тима. Колко са сериозни проблемите в Ботев? Прво, да имаш и мотивација, треба и терен да буде по-добар. Разбирам други одбор, тој е дел тактика, али без вода, без да се игра по-брзо, нема развитки за бугарски фудбал. Тоа е прво. Друго, аз нисам разочарован сега, аз сам разочарован каде смо били преди 6 месеци, каде смо били kao odbor, gledali ste mnogo mečevi na koleža, 15.000, 18.000 hora i da se tako brzo sruši всичко, da otiva dole, razočaran sam. Napravili smo nešto mnogo dobro, ali imamo osjećaj da smo mogli poviše, ali okej. Аз знаем на jedan moment će se vrnem tuka, ne znam sled koliko godina, ali този odbor treba da spečeli titula i siguran sam da to može da se desi, ne znam sled koliko godina i kako se sluči, ali аз искам да sam jedan moment tuka u Botev sled 5-10 godini da spečelim titula sa този фанови и sa този odbor. А означава ли това, че си тръгвате? 99% се тргвам. Аз казвам, искам да останем до крај, još 1 месец и половина и да направимо всичко кое можемо за Европа. Али аз сам човек кој има амбиcije и искам, дао сам всичко. Грешио сам, могao сам и повише, али така е. И зато респектирам този момчета и всички кои работи у клуб. И молим се да ситуација буде нормална и да се не деси нешто трудно, кое нико не обича. А има ли разговори с ръководството относно, първо, финансовите проблеми, второ, вашата
позиция като треньор на Ботев Пловдив сега или след края на сезона Душан Керкес вече няма да бъде наставен? С директори говорихме, нещо се дешава, кажам, работе да смене ситуација да буде подобре. Разговарал съм и с президента и нормално, аз како видим, нормално буџет ќе да иде подоле, сигурно и ние sad tema parite i moja zaplata. Tema je da imaš odbor da možeš da аз искам да се борим за титула. На този момент разбирам, не може. И на следеќия сезон и аз ќе трсим нешто друго. И казам, млад сам треньор и мислим да треба и ја да гледам на мои амбиции и моje семејство. Господин Керкес, почва да вали дъжд. Пожелавам ви да ви върви като по вода и весели празници. Аз искам да пожелим весели празници на всички вас на телевизија, всички хора и да пожелим успех на мој колега Достанич и да остане Локо. Заслужава да остане со одбор, со инфраструктура. Тоа е тема, мислим, за много друга хора. Благодаря. Благодаря на вас.